Здравейте и от мен. Благодаря за поканата на господин Минчев. За мен наистина е чест да участвам в този форум за първи път и то по една изключително важна тема – гражданските права на българските граждани зад граница. Тази тема за медиите е кауза и въпрос на съпричастност, но за мен като национален омбудсман е част от моите конституционни задължения, така че аз се отнасям към нея изключително отговорно. Факт е, че имахме известна подготовка с господин Вълчев и той ми обясни, че трябва да разкажа за изборните права на българските граждани в контекста на последните кампании на медиите, свързани с войната по пътищата, като част от решаването на най-големия проблем на българската нация – демографската криза. На мен на пръв поглед това ми изглеждаше достатъчно екзотично и не особено логично, но днес, като слушам колко българи живеят в Испания, в Гърция, в Лондон, в Чикаго, си давам сметка, че тези над 2 милиона българи всъщност представляват най-големият виртуален град, най-големият български град. Според статистиката, през последните 10 години зад граница са се родили 200 000 българчета, което означава, че 1/3 от българските деца се раждат зад граница. Така че е много естествено привличането, връзките на българската държава с българите зад граница да бъде част от решаването на най-големия проблем – демографската криза. Какво обаче прави българската държава за това? И вчера и днес в една голяма част от панелите стана дума за културните връзки, образователните връзки, социалните връзки, икономическите връзки на българите зад граница с българската държава. Аз смятам, че не по-малко важни от всички тези връзки са институционалните връзки и на това ще бъде посветено и моето изложение. Според действащото законодателство, според Закона за българите в чужбина, според Националната стратегия за българите в чужбина, има такива документи, институционалните връзки се осъществяват на 3 нива. Първото ниво е участието в избори, активното избирателно право. Преведено, според мен, като една възможност без ограничения българите зад граница да гласуват. С последния изборен кодекс това ниво беше покрито като стандарт, защото на практика режима за либерализиране, всъщност режима за създаване на секции зад граница беше максимално либерализиран, в резултати на което бяха създадени 438 секции на последните парламентарни избори. Второто ниво е създаването на национални и местни консултативни съвети за българите, които живеят зад граница. Това означава изборни органи. Изборни органи, които да представляват българската диаспора зад граница на национално ниво като национален съвет и на местно ниво към различните дипломатически и консулски представителства. Всъщност закона, трябва да кажа, че за българите в чужбина е от 2000-та година. Това е заложено още по този закон, но до този момент не е реализирано от нито една власт. Сега имаше напредък и по тази тема със създаването на временен обществен съвет към Държавната агенция за българите в чужбина, консултативен съвет, който трябваше да изработи на практика правилата, по които да бъде избран Националния съвет за българите в чужбина, т.е. имаше напредък и по това ниво. И третото ниво, най-високото, създаването на изборен район в чужбина, който да осигури представителство на българите, които живеят в чужбина, в парламента. Създаването на такъв изборен район беше обещано от партиите от управляващото мнозинство. Даже беше прието на първо четене, беше прието и на второ четене в правната комисия на парламента при последните изборни промени, но в крайна сметка не се случи. Нещо повече.
В резултат на злополучните последни поправки на Изборния кодекс, не само третото най-високо ниво пропадна, но на практика се върнахме на първото ниво с ограниченията, които бяха поставени пред гласуването на българите зад граница. Разпадна се и енергията за осъществяване на второто ниво, тъй като, доколкото ми е известно, Консултативният съвет се саморазпусна. Временно прекрати дейността. Временно се саморазпусна, докато наблюдава какво се случва с приемането на изборните правила. Тоест всичко това, което беше постигнато по даването на реални избирателни права на българите в чужбина, беше зачеркнато и въпросът беше прият болезнено, защото на практика се стигна до отнемане на вече дадени права. По време на приемането на тези поправки на Изборния кодекс, аз бях в много деликатна ситуация, защото по никакъв начин не исках да изглеждам като човек, който брани собственото си творение. На практика промените се отразиха именно върху либералния режим, който даваше кодекса от 2013 година. Още повече, че както всички видяхме, и този кодекс не беше съвършен, той даде своите дефекти, ние ги видяхме по време на избори. Това е избора на Бат Сали в един изборен район с 840 гласа. Това беше неразборията в Арена Армеец и това бяха най-вече многобройните поправени, подправени, доправени и на практика фалшифицирани протоколи, които медиите, включително много широко, отразиха от последните парламентарни избори. Така че аз имах в себе си надеждата, че тези дефекти ще бъдат отстранени. На практика обаче се оказа друго. По нито един от тези реално видели се проблеми на Изборния кодекс не беше предприето абсолютно нищо. На практика те бяха оставени такива каквито са. А депутатите ударно се заеха с ограничаване на изборни права. Какво имам предвид? Намеренията за забрана на местните коалиции, вдигането на прага за малките партии, затрудняване на издигането на независими кандидати, забраната за социологически проучвания преди изборите, скъсяването на предизборната кампания от 30 на 21 дни. Слава Богу, в резултати на броженията в обществото, тези поправки не бяха приети, но в двете среднощни заседания на правна комисия и след това на парламента все пак бяха отнети права. По отношение на преференциите, чието праг при местни избори беше повишен, по отношение на изборността на кметовете в малки населени места и най-потърпевши се оказаха българите в чужбина в резултат на приемането на тези правила, които господин Вълчев представи абсолютно коректно пред вас. На практика сега действащите текстове, които всеки момент ще бъдат обнародвани, след като не мина президентското вето, казват, че ще се гласува само в дипломатически и консулски представителства, че секция може да се образува с подадени 100 заявления и че в страните извън Европейския съюз това може да се случи само в градове с едномилионно население. Това, което беше отнето, предполагам, че всички вие много добре знаете, беше възможността за създаване на автоматични секции, т.е. там, където има история на гласуване, да не се събират заявления. Бяха променени някои много дребни детайли, които обаче коренно променят картинката на изборните секции. Например, в предния изборен кодекс терминът населено място беше заменен с терминът място, което означаваше и даде възможност, например в един Лондон, във всяко едно от предградията с 40 заявления да се образува секция. Сега на практика, оставяйки термина населено място, в Лондон ще има само една секция. Ще има две, ако бъдат събрани 561 заявления, ще има три, ако има 1120, което всички, които сте събирали заявления за образуване на изборни секции, знаете, че е изключително трудно постижимо. Излишно е да казвам, че
тези промени са посегателство върху изборни права на българските граждани, върху основни конституционни права, защото в българската конституция пише, че българите имат еднакви права, независимо от това къде се намират, а също и, че основните права на българските граждани са неотменими. Затова, когато бях сезирана с подписка от 6000 българи, които живеят в чужбина, реагирах незабавно и организирах, дадох възможност за провеждане на срещи с основните политически сили, именно по темата промените в изборното законодателство, с лидера на ГЕРБ, господин Борисов, след това с лидерите на Патриотичния фронт, след това предоставих институцията на омбудсмана за форум за срещи с останалите парламентарни партии, като такива срещи се проведоха с АБВ, с Реформаторския блок, с БСП и с Народен съюз. По време на тези срещи, кое беше ценното при тях и в резултат на интереса, на медийния интерес към това, което се случва като недоволство и напрежение срещу изборните промени, успяхме, според мен, с представители на българите в чужбина да опровергаем най-сериозно тиражираните заблуди, неистини или, казано по-меко, митовете, свързани с гласуването на българите зад граница. Мисля, че това беше полезно и за информиране на обществото и за самото народно представителство. Ще си позволя съвсем накратко да ги изложа пред вас. Първият мит, който битува в момента и се насажда в българското общество, е, че облекченият режим за създаване на секции стимулира гласуването в Турция. Числата показват, че това изобщо не е така, защото през 2013 календарна година, когато действаше по-предния изборен кодекс, в Турция гласуваха 66 000 души. Последващия кодекс, прият през 2014 година, на следващите парламентарни избори, въпреки че се създадоха повече секции, съвсем точно беше отбелязано, че те са над 130, гласувалите бяха 62 000 души. Тоест, въпреки либерализирането на режима за създаване на секции, гласовете в Турция намаляха с 5%. В същото време, гласуването в Западна Европа и в Северна Америка нарасна с 67%. 82 403 души гласуваха зад граница без Турция и за първи път, откакто се провеждат избори зад граница, гласовете в Западна Европа и в Северна Америка бяха повече от гласовете в Турция. 57%. Като в някои държави те се увеличиха в пъти. Например, в САЩ 3 пъти повече гласуваха при либералния режим, в Великобритания 2,5 пъти, в Германия 2 пъти. Изводът е един, че по-лесното откриване на секции в чужбина не се отразява на вота в Турция, а максимално стимулира гласуването на българите в Западна Европа и в Америка. Втория мит, че гласуването зад граница е скъпо. Той беше много усилено разпространяван, дори от изтеклата стенограма от преговорите на партиите от парламентарното мнозинство. Провели се при шефа на парламента госпожа Цачева. Беше споменато число между 7000 и 10 000 евро като цена на откриването на една изборна секция в чужбина. Аз съм категорично против, като национален омбудсман, като правозащитник и като гражданин, правата на хората да бъдат остойностявани в пари. Според мен е напълно неприемливо да има ценоразпис на конституционните права и да се прилагат само по-евтините. Но въпреки това съм длъжна да кажа, и това казахме с представителите на българите в чужбина на тези срещи и в медиите, че става дума за съвсем друго число. На последните парламентарни избори с либералния режим за откриване на секции са похарчени за изборни секции в чужбина 1